Поздравете с промокод STIN за от 3 до 10% намаление в Ardes, Ozone и DAPAK да BG за всички продукти на пакта. Така подкрепяте мен и канала Здравейте, скъпи приятели, добре дошли в видео, в което ще играем Майнкрафт. Това е един мап, който ми беше пратен от някой от вас. Но преди да започнем с него, не забравяйте, че ако сте нови в моят канал, да се абонирате, защото е напълно безплатно. Ако това видео ви хареса, не забравяйте му лайк бутона. Естествено, ако не ви хареса, дислайка, споделете го с вашите приятелчета, за да може да достигнем до повече хора. И ако искате една от тези тениски, може да посетите първият линк в описанието на това видео, от може да се вземете. И ако се вземете, ми пратете снимка, за да мога да ви в Instagram за което съм ви изключително благодарен и така подкрепите изключително много мен каналът ми. Това видео достига до вас благодарение на Warframe, играта в която сте космическа кибер нинджа с мега силните и врагове за елиминиране. Ако все още не сте я пробвали, може да го направите напълно безплатно от линка в описанието на това видео. И по този начин подкрепите мен и каналът. Ми. А сега е време да обърнем внимание на този Minecraft мап, който ми беше пратен от някой от вас в моят Discord сервер, за който ще мерите линк долу в описанието, ако искате и ви да ми пратите Uh, вашият мап или мап, който искате да мина намерен от вас в интернет, така правила бъди на Адвенджър, добре не, не читвай няма нужда А ако няма нужда, ако има проблем ми пиши в дискорд на лично, забавлявай се, добре ще се забавлявам, мап крейтери BoboGamerBG, MaxGamerBG и, Bobo BG, Max и Pixel Master. Радвам се, че ми пратихте пичове за Steamway. Много благодаря, много благодаря. Радвам се, че пичове ми пратихте този мап. Изглежда доста приятно такова лобинце. Има кефи, доста old school, е. Не е някакво супер е, такова нов дизайн. Мисля за последните версии. Но може би такъв тип е, лобита, като си включиме тези блоковето там. Е, правихме в версия 1.0.0, разбирате ли. Толкова да school лоби. Много, много ме радва. Много no, ме радва. Uh, нека натискаме старт. Ниво едно. Паркур. Добре. Я да видим сега. Как, какво? Къде? Как? Нагоре. Нагоре. Вау! Добре. Това ме радва. Това ме радва. Креативни сте, Много ме радва това. Нека да видим колко е труден този паркур, мап. Сега от тук идваме насам. От тук скачаме тук. От тук от тук. От тук от тук. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Оп! Ниво 2! Find the button! Добре, Паркуран не беше чак толкова труден, сега трябва да намерим бутона. Ха! аз ви ги знам, вие вашето тия номер... номерца. Добре, нека да потърсим внимателно. Измамен. Добре, чувствам се измамен. Тук няма къде всъщност да сложите бутон. Така че, продължаваме към следващата стаечка. Тук има някакъв бутон. Тук има бутон. Което е така на супер видно място. Но защо сте го сложили на супер видно място? Малко ми се струва скам. Тук отдолу да не би да има бутон, не знам. Не знам защо сте сложили бутона така на супер видно място, между другото. Но... Какво се случва, Спейса ли натискам без диска, бе? Нещо, не, нещо не разбирам какво се случва. Тава версия на Майнкрафт ми е малко странна. Така, ниво 3 дропър. Добре. Окей, трябва да дойда тук. Уау, окей. Окей, спаун пойнт. Цъкнем спаун пойнта. Еее. Евала, евала, че сте вкарали команда за, за това. Защо? Това, това ми се струва супер... Супер изи ми се струва това. Това ми се струва супер изи. What? What, пичове? Пичове, това е супер изи. Не сте го доизмислили ми се струва как трябва. Това е супер, супер, супер мега изи. Шляп, ниво 4. Мейс. <към> Добре, сега ще видим колко е мейс. А, ще ще бъде още по-яко, ако тия блокове, примерно, бяха някакви стомбрикове, нещо такова. Действително се почувствам като някакъв подземен лабиринт. С тия прилипи е много, много добър, би било добър ефект. Така. то мейс е малко широк, чак ми се струва. Уу! У, уоу, уоу, уоу! това е яко, това определено е яко. Добре, тук имаме някакъв бутон. Това е определено е много яко. Ниво 5! Въпросчета. Айде, айде въпрос. През коя година е създадена на Майнкрафт? Обърни се... Какво искаш тук? А, спаунпойнт. Добре, радвам се за спаунпойнта. Така, през коя година, през коя година е създадена на Майнкрафт? 1 ноември 2012. Не, 24 май 2000 -та. Не, 2009 -та. 17 май 2009 17 март 2009-та. е заложа на май 2009 -та. Ако дойдем тук, добре, от друга страна ще разберем. Правилно! Правилно, бе! Само че трябва внимаво, да внимавам сега да ни натисна тия Pleasure Plate тук. Добре. 4 кожи. Чакай сега да проверим Uh, въпрос. Как се прави item frame? Четири кожи, 4 пръчки. Не. Осем пръчки, една кожа. Това е. Правилно. Кой е най... Коя е най-рядката руда? Уууу... емералд, диамант, желязо, злато, редстоун. Емералд е най-рядката руда. А, uh, на колко време бият Боровинките демидж. А! Де да знам сега. На 0,5 секунди. Правилно? Правилно ли е това? Ниво 6. Мейс 2. Уу! Оу! Оу! А, това не беше особено трудно. Ниво 7. Паркур 2. Добре, това ме радва, че има а, и втори версии. Да, да речем, че, че са по-трудни. Добре. добре де, определено. Сега това паркур има някакво предизвикателство. Чакайте. Чакайте. Тук определено паркура наистина има предизвикателство. Опаланка. Ето го и него. Сега ще справим ли е така? Защо съседите решиха да. да, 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 да тропат точно сега? Не знам. Е така се искатърваме. Опаланка и. И, и, а, и, тук трябва да има слайм блок. Уу! Добре. Опа, Ранка! Браво на мен, бе! Браво, бе! Браво, бе! Браво, бе! Леле! Колко, колко съм добър! Ама, ама, знаете ли е проблема, наистина? Че много, много кратки ги правите тия мапове. Искам и са тия мапове да са много по-дълги. не знам, не, не идеята, между другото, не идеята да, да направите някакъв, някакъв мап, който аз просто е така да изиграя, Uh, идеята е да. наистина, този мап да ме ма забърка много. Uh, така че, наистина, ще, ще помоля тези от вас, които смятате в бъдеще да ми пращате някакви uh, Minecraft мапове, дали ще е Parkour, и така нататък въпроси, нека са някакви много дълги. Поне, поне 15 минути, 20 минути е така, да се да и да се мъча в uh, uh, мапа, защото тези кратки мапчета наистина приятни са. Но, но, са изключително кратки. Аз за 5, 5, минути го минах. Не са 5, 10 са. Инстаграм на Боби Геймер. Клап! Ето, ако искате да ги последвате, то вляво изписва тиктоки, тиктоки. Тиктоки изписва, ютуби изписва и всякакви такива нещица. На креатив, я, може ли? Да, на креатив да миним и да прегледаме мапа. Общо, за това представлява това представлява мапа. Там, там е лобито. Нали така? Тук е лобито? Или, или... са мислили тук да бъде лоби? Та, между, другото, между другото, винаги ми е било интересно маповите на игри, които се правят, какво има отвъд. А, нещо, което ние виждаме. Повечето учи е нищо, защото идеята да бъде оптимизирано, когато има нещо излишно, натоварва повече. Но а, това представлява мапа. Вижте тук лабиринта. Но, no, много no. ева пичуе. Радвам се, че правите някакви такива работи, но наистина, както ви казах, старайте се маповете да бъдат по-дълги. Не бързайте. Не бързайте. Просто ги направете яко. Не бях забелязал, че покрива има дупки в него. Това е яко дизайнерско решение, между другото. Наистина, доста яко. Определено. Радвам. Но да, общо взето това ще е от днешното видео. Ако ви е харесало, не забравяйте да лайк бутона. Ако не ви е харесало, дислайка, споделете го с вашите приятелчета. Ако и вие искате да ми пратите а, вашия мап или мап, който сте намерили някъде в интернет, може да го направите в моя Discord сервер, за който линк, има линк долу в описанието на това видео. Където също така в описанието първият линк ще бъде в сайта на Пакта, откъдето можете да вземете ето тази тенска. Така че ако искате тази тенска... Съкнете първия линк в описанието на това видео, откъдето можете може да си я вземите. Пратете ми снимка, ако си вземите, за да мога да репост на в Инстаграм, ако желаете, естествено. Скай приятел, ще бъдам, че гледахте и се видим следващия път. До скоро! Чао, чао! И не забравяйте да се абонирате. Ей! Ай, довиждане!